Я бы тоже спрятал на устата, тоже просто на устата. На устата? Да не кажи капли. Да не капли? Да не кажи капли. А така, сложи и крака там, сложи ги, а така. Крака. Там ги сложи. Пиште е номера, като си дойде от вас ли е пълно с номера? Браво, браво. Вчера, като гледах, вика преди, че цялото на този.